Уважаеми приятели, в това кратко видео ще ви разкрия най-големите възможни тайни на историята и археологията. Ще ви накарам да проумеете за първи път в своя живот, че всичко, което знаете за човечеството, за нашата планета, за нашата история на хората, всичко, което си мислите, че знаете, е лъжа. И така, в училище сте учили, някои от вас са ходили в университети, там сте понаучили също нещо, че хората като биологичен вид, Homo sapiens, са се появили преди половин милион години. Половин милион години. Те са се мандахерцали из пустините, потропвали са камъче, правили са си каменни сечива, ловували са доколкото могат с тези семпли каменни сечива и са събирали естествено растеница, каквото им попадне. Половин милион години, забележете. След това някакси изведнъж 10 000 години преди Христа са почнали да строят перфектни градове. Цялостна градска архитектура. Ей така от нищото. Значи, повтарям ви, за да разберете колко малумна е науката и какви тъпоти ви пробутва. Половин милион години Homo sapiens са бръмчали предимно из Африка и просто са си ходили нагоре-надолу с едни малки камъчета са дялкали. Само единствено това са правили. И изведнъж 10 000 години преди Христа са почнали да строят перфектни градове. Пълен градоустройствен план. Сами разбирате, че това е невъзможно да се случи. Няма как да се случи. Няма развитие на градската архитектура. Така се е случило. Нещо е станало. Богове ли са дошли на Земята да ги учат? Съвсем друг биологичен вид ли се е появил на Земята? Не е ясно. Но това, което науката пробутва, е пълна глупост. И доказателства. Показвам, както казваше този симпатяга Слави Трифонов в своето шоу. Да не кажете, че си измислям. Показвам факти. Това е най-древният предмет. Че да скрия другия. Това. Това е най-древният предмет. Те са всъщност доста предмети. Мънички, кръглички, сферички с три тънки линии. Виждате, перфектно издялани. Това не може да е естествено образование. Това е изкуствено създаден предмет на възраст, забележете, 3 милиарда години. Това е добър ден. И как 3 милиарда години, като уж цивилизация имат преди 10 000, 12 000 години? Кой го е направил това? Нали уж не е имало хора на Земята преди 3 милиарда години? 3 милиарда години е тази сферичка. Това следващото, виждате ли от това на какво ви прилича? Това е ваза. Това е малка ваза, която е открита в Масачузетс, дълбоко в мина, в пластове скала, която е на възраст 600 милиона години. 600 милиона години. Във времена, в които учените твърдят, че не е имало хора на планетата Земя. Кой е направил тази вазичка, ако не е имало хора на планетата? Значи има много неща, които науката въобще не си дава сметка за тях. Тя пренебрегва абсолютни факти, като тези находки. Виждате тези отпечатъци и това не е човешко стъпало, това е обувка. Отпечатък на обувка в земен пласт на възраст 500 милиона години. Когато науката твърди, че не е имало хора двукраки на планетата Земя. И разбира се, сензационният чук, открит в Шотландия на възраст 400 милиона години. Пълно е с находки, които науката няма как да впише в тъпотията на библейско-дървинистката ужасяваща школа, заблудила милиарди човешки същества с погрешно познание за човешката история, за самия произход на човешкия род и най-ранните фази от човешката история. Има много други такива находки и има още следи човешки стъпки. Това цитирам
Тази уникална книга Истинската история на човечеството на моя милост, професор Димитров и моята съпруга Сузана Кабасо. Тая книжка има във всички книжаници, има и в интернет, на български и на английски, има в Амазон, по цял свят я купуват, а пушек се дига. Събрали сме уникални находки от цял свят, абсолютно достоверна, цитирали сме научни публикации на научни находки, които са сензационни, няма как да бъдат вписани в официалната хронология на така наречената официална лъжлива наука, която ви заблуждава и ви пробутва пълни глупости. И така нататък, и така нататък. Тая купичка е на 300 милиона години, когато ушким нямало хора на Земята. Това са петроглифи, издялкани от хора в пещери в Охайо. Виждате, 286 милиона години и така нататък, и така нататък. Пълно е с такива доказателства от цял свят. Имало е човешки цивилизации много преди нашата да започне в Чаталхююк, Гьобекли Тепе, преди това Йерихон, 10 000 години преди Христа. И след това да се развива в Шумер, Месопотамия и Египет, както учените си въобразяват, че тогава е започнала първата човешка цивилизация. Много преди това, милиони години, е имало човешки цивилизации, които може би са достигнали дори до по-висше развитие във всеки един смисъл, архитектурно, може би машинно, говори се за летящи кораби, вимани в древноиндийски текстове. Говори се за божествени познания във всички митологии от цял свят. Никой не знае как са били построени пирамидите. Това е град, нарича се Ричат, който е град на 1 милион години, който никой не може да обясни. Намира се в Мавритания, в Западна Сахара. Има доказателства за хора, живели по времето на динозаврите. Това са следи в Тексас, открити от сериозни учени. Всичко това са факти, следи, на които личи човек гонен от динозавър. Човешки стъпки до стъпки на динозавър. Динозавър е гонил човека. Те са живели по едно и също време. Нещо, което науката казва, че няма такова нещо. Имало динозаври, нямало хора. След като динозаврите уж умрели, се появили много след това, милиони години хората. Ама тук има, в Тексас е пълно с следи от динозаври и хора на едно място. Едни до други. Значи науката нещичко не знае, или послъгва, или си трае, нещо шашмалогия. И много други такива следи на хора в Индия, в Русия. Куклата от Нампа. Това е абсолютно изкуствен предмет. Виждате, създадена кукла. Някой си го е издялкал това по някакъв начин, открита в дълбоки пластове в Америка, в Айдахо. Куклата от Нампа, може да гугълнете, ще ви излезе информация. Та кукла е на 2 милиона години. По време, което... А науката твърди, че Америка била заселена преди 14 000 години само. Значи, колко неща науката се прави, че не знае и че не са истински, и тази наука ще трябва да се пренаписва. Учебниците и всичко. Шумерските царски списъци, говори се за божества, живели на земята преди 4 милион години и така нататък, и така нататък. Много други загадки ще ви разказвам, ако ви е интересно. Радвам се да споделям познание и само се надявам, че на някого така ще му направи впечатление, ще му стане интересно, ще прояви интерес, ще понаучи нещичко. Живи и здраве! Се видим!